Ето защо повечето българи ремонтират покрива си по няколко пъти и правят ремонт на ремонта. Ако не се довериш на професионалисти и не планираш правилно, може да се окажеш в ситуация, която се налага да оправяш покрива си отново и отново. Но как да избегнеш това и да си спестиш проблеми? Ето няколко важни съвета. Първо, кога е времето за ремонт? Не чакай да се случи най-лошото. Ако забележиш капки вода в дома си или дупки по покрива, не отлагай ремонта. По-добре да действаш на време, отколкото да се сблъскаш с големи щети по-късно. Второ, какви материали да изберем? Не всички материали са еднакви. Бетон, керамиди, метал. Всеки има своите плюсове и минуси. Избери материал според климата и бюджета си, за да избегнеш честите ремонти. Трето, трябва ли да наемеш специалист? Може да се изкушиш да се захванеш с ремонта сам, но това може да те вкара в капана на ремонт на ремонта. Довери се на доверена фирма с опит, за да имаш спокойствие и качествен резултат. Четвърто, проверка преди ремонт. Преди да започнеш, направи подробна проверка на покрива. Това не е само оглед на керамидите. Проверявай и подслоя, водосточните тръби и изолацията. Ако не си сигурен, консултация с експерт ще ти спести много проблеми. И накрая, покривът е основна част от защитата на дома ти, така че не прави компромиси с качеството. Вместо да бързаш да вкараш парите си в нова кола, гледай да ремонтираш първо покрива над главата си, за да не те изненада той през зимата. Инвестирай в добър ремонт и си спести излишни разходи в бъдеще. А ако имаш нужда от съдействие, свържи се с нас, Ремонт С, коректни професионалисти, помогнали на над 100 доволни семейства в България.